Следващият контролер, това е стъкленият дизайнерски контролер с 4 бутона. Ние ползваме предимно стъклени дизайнерски контролери с 4 бутона, като тук има вариант, освен белия, има черен, има с заоблени ръбове или с остри. Настройката е една и съща. Какво има в кутийката? Имаме в този плик техническа книжка, имаме две видеи за монтаж, имаме ето този холдер, който е необходим за закрепване на стъкления дизайнерски ключ. Имаме цял комплект с лепенки, ако не искаме да го закрепяме с холдер, искаме просто да го залепим. Защитно фолио. Ето така изглежда ключът. И бутоните се броят ето така. 1, 2, 3, 4. Тук имаме диод. Няма да го обяваме в момента. Тук отдолу се намира батерията на ключът контролер, като за да я поставим се издърпва ето по този начин. Този холдер поддържа батериите. Батериите са отново две батерии 2032 за разлика от предишните контролери, където батерията беше един брой. Тук има много голямо значение как се монтира този холдер, така че да не го повредите при монтаж. Тази част с това нещо, което е като леко чопче, трябва да е винаги вляво от нас, докато поставяме ето така ключът. Тоест правилният монтаж е единствено този. Чопчето е отляво към задната страна. И тези батерии са с надписа 2032 нагоре към нас. Поставяме го леко, без много натискане, подпираме и това нещо светва. Отново тук има мод за работа, който можем да проследим с просветването на това LED осветление. За да извадим този холдер се ползва тази част отгоре. Тук има място, където с отвърка леко се натиска. Леко. Това е при монтаж на стена. И тук отдолу се подава холдерчето. След като си подаде холдерчето или с отвърката, или отново с пръст, го отваряме. Така. Както казах, надписа 232 нагоре, чопчето отляво. В случая това нещо съответства на ето такава позиция, отпред гледано. Тук е тази част на батерията, чопчето е отдясно, ако го поставяме ето така. Как се сменя модът? Отново държим тези два бутона, докато светне LED осветлението и той си го сменя. Това нещо се прави и се пробва с реле винаги при настройка, за да няма случайно грешки. Как се монтира това нещо на стена? Тук отзад пише моделът RFGB40. Тук има QR код, който може да видим в интернет сайтът точно пълните характеристики. Тук има един адрес, който може да използваме, за да го добавяме към централни устройства в съответният режим на работа. Отново повтарям и постоянно ще го повтарям това нещо. Има два режима на работа. Директна настройка към устройства и настройка към централни устройства. В случай, че не искаме да го лепим, се ползва ето такъв тип холдер, който идва с шаблон. Слагаме го това нещо на стената. Първо гледаме къде ще го монтираме. Слагаме го това нещо на стената и го завиваме с видеи, като тук е отбелязано точно къде се пада. След което това нещо се чупи от шаблона и се поставя в ето тези холдер елементи отзад. Трябва много внимателно това нещо да се монтира, защото в конзоли съществуващи става трудна инсталацията. Трябва да е идеално равна стената. Ето по този начин. И тази част се хваща и с сила се отлепя.
предварително. Аз ще ги щупя просто да покажа тук как се случват нещата. Имайте на предвид, че когато тези части се хванат към стената, няма връщане назад, така че много внимателно трябва да се прецени позицията и трябва да е много равна стената. Така изглежда отзад ключ с монтиране холдери, като трябва да щракне хубаво и да не се клати. При всяка една настройка този ключ, преди да се прави настройката, трябва да полегне на повърхност и да стои поне 20 секунди, за да се адаптира към тъч, който отчита при всяко едно натискане. В противен случай може да не реагира коректно.